Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще разговаряме с Огнян Минчев. Има ли расово напрежение в Съединените щати и как ще се развие темата при управлението на Джо Байден? Ще разберете още и какъв е ефектът на Брексит върху търговията в Европа. Всичко това след малко. Стотици са задържани, докато Московския съд заседава по искането на Федералната служба за изпълнение на наказанията да замени условната присъда на Алексей Навални с ефективна. В последния момент съдята по делото беше сменен. Критикът на Путин обърна внимание на съда, че се опитва да го накажат по дело, за което вече е бил осъден. Става дума за делото от 2014 година, когато опозиционерът беше осъден за присвояване на финансови средства на компанията Ифруше. Прокуратурата го обвинява, че той е нарушавал мярката си за неотклонение постоянно. А мерките за сигурност около сградата на съда са драконовски в момента. Решение се очаква да бъде изнесено по-късно днес. Ще научите подробности в новините. Сега вижте другите важни теми от деня, обобщени от Емилия Запартова. До средата на годината Европейският съюз ще разполага с близо половин милиард ваксини срещу COVID-19. Това каза председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в интервю за няколко европейски издания. Тя повтори намерението на Брюксел да ваксинира 70% от възрастното население на Европа до лятото. Фон дер Лайен препоръча държавите членки да работят активно по представянето на национални планове за възстановяване, за да могат да получат средства. Ситуацията в Португалия остава най-тежка. Страната отчете най-висока заболеваемост в света от новите мутации за 7-дневен период. Болниците са претоварени. В помощ на местните лекари са изпратени 20 германски медици. Нарастват призивите за освобождаването на фактическия лидер на Миянмар Аун Сан Су Чжи след извършения военен преврат вчера. Никой не я е виждал, откакто е задържана. Според представител на нейната партия, Аун Сан Су Чжи е в добро здраве и не е местена. Мерките за сигурност в страната са засилени. Сила е извънредно положение. Японски автомобилен концерн преустанови работата на два свои завода в Миянмар. Решението е взето от съображение за безопасността на работниците. Няколко стотин души се събраха пред посолството на Миянмар в Тайланд, за да поискат освобождаването на задържаните в родината им. В Тайланд живеят 2 милиона миянмарски имигранти. В Нью-Йорк е обявено извънредно положение заради снежна буря. Бурята връхлетя се в североизточната част на Съединените щати. Най-засегнати са Кънектикът, Филаделфия, Нью-Джерси и Роуд-Айланд. Снежната покривка достигна 60 см. Над 1600 полета от и за Нью-Йорк, Балтимор, Чикаго и Вашингтон са отменени. Заради тежката зимна обстановка, вакцинационните центрове бяха затворени. Отношенията между расите в Съединените щати бяха сред големите теми в предизборната кампания. Това особено се засили след насилствената смърт на Джордж Флойд, когато избухнаха вълна от протести и се надигна широко обществено движение. Новият президент Джо Байден направи знакови назначения в кабинета си на ключови позиции и сложи представители на различните малцинствени групи в Съединените щати. Преди дни обаче един друг случай събуди дискусия. В Сан-Франциско бяха преименувани 44 училища, за да ги цитирам Нью-Йорк Таймс, както написа, прочисти от личности, които се смятат, че са били свързани с расизма, сексизма или робството. Сред тях попаднаха Джордж Вашингтон и Абрахам Линкълн. Как ще се развият отношенията между различните етнически групи в Съединените щати, ще разговаряме сега с Огнян Минчев, който взе отношение по случая в Сан-Франциско. Здравейте, господин Минчев! Вие обърнахте внимание, че председателката на училищното настоятелство в Сан-Франциско се казва Габриела Лопес, т.е. вероятно от латино произход. Може ли това да е било решаващо и какво ни казва този факт? Изострени ли са расовите отношения в Америка и от какво? Не мисля, че това е решаващо. Въпреки, че имаме феномен на състезателност, на конкуренция в етническата композиция на американското общество и подобна конкуренция винаги е съществувала, тъй като Америка се създава следствие на поредица от вълни на нови и нови емигранти, които са от различни етноси. В случая имаме процес на навлизане в американското общество на нови големи групи хора, които са испаноязични, които са от Латинска Америка и които, разбира се, поради
повишаващото се социологическо тегло на тяхното присъствие, имат нарастваща тежест и в политическите отношения, в публичните отношения на страната. Но това преименуване, за което вие споменахте, не е продукт на факта, че госпожа Лопес е от испански происход, от испаноязичен происход, хиспаники на английски, в Америка се използва този термин. Проблемът е, така да се каже, преформулиран през етническа принадлежност, но той е по съществото си политически и идеологически проблем. Преди да бъде от испаноязичен происход, госпожа Лопес очевидно принадлежи към определени политически групи и фактори, които са крайно леви, които изразяват тази нова, крайно лява политическа култура на радикални претенции за трансформация на американското общество по логиката на всички тези категорични искания за скъсване с историческото минало на Америка и с всички тези прецеденти от историческото минало на Америка, които могат да се явяват дори и намек за неравноправие между расите, между етносите и така нататък. При тази радикална идеологическа позиция ние имаме достигане до крайности, които са парадоксални. И част от тези крайности са именно лишаването от статута, на който заемат в американското общество на личности като Вашингтон, Джордж Вашингтон, като Абрахам Линкълн, хора, които са с огромен принос към американската идентичност и към демократичната система в Съединените щати. Джордж Вашингтон е лидер на първото успешно антиколониално въстание в света. Абрахам Линкълн е човекът, който е лидер на Америка тогава, когато Америка се е освободила от оковите на робството, всъщност на афроамериканците. Да. В този смисъл имаме парадокс. Имаме борба за расово равенство през унищожаване на исторически фигури, които са символ на прогресизма и на расовото равенство в частност. Разбирам, изследване на Пъл Център за социални и демографски тенденции обаче твърди, че 58% от американците смятат, че расовите отношения в страната са лоши, а 56% твърдят, че те са се влошили по времето на управлението на Доналд Тръмп. Има ли основания за това според вас? Ако започнем от втората част на въпроса, впечатлението за влошаване на междурасовите отношения в Съединените щати по време на управлението на Доналд Тръмп има основания до толкова, доколкото Доналд Тръмп се опита да, така да вземе една помирителна посредническа позиция в конфликти между крайно десни и крайно леви демонстранти на расова основа в един град в Вирджиния, ако се не лъжа, и си спечели критиките на така на лявата половина от американското общество за това, че прави отстъпки на расисти. Но по-важната характеристика на неговото управление е свързана с това, че той имаше една твърда политика по отношение на имиграцията. Започна да строи стена по границата с Мексико и законодателството, което той предприе, което инициира, и също така конкретните административни актове, включващи дори разделяне на деца от техните родители, бяха окачествени от прогресистското обществено мнение в Съединените щати, и не само от прогресистското, но от по-широки кръгове на общественото мнение в Съединените щати, като абсолютно недопустими и нарушаващи човешки права на големи групи от хора. От тази гледна точка можем да говорим за известно изостряне на отношенията между етносите, в частност между расовите отношения в Съединените щати. Но като цяло аз имам известно несъгласие, известно съмнение относно това, че в Съединените щати можем да говорим за системен расизъм. Расистски прояви, расистско мислене, общности, мислещи и може би отчасти действащи под расистски подбуди в Съединените щати са съществували и все още съществуват. Но за системен расизъм ми се струва, че е трудно да се говори, просто защото вече повече от половин век, на практика от втората половина на 60-те години, в Съединените щати и вследствие на движението за граждански права на афроамериканците начело с Мартин Лутър Кинг,
Имаме процес, в който американските институции не просто се прочистиха изцяло от каквито и да е расистки елементи на институционално действие, но бяха предприети редица, поредица от мерките, така наречената позитивна дискриминация, affirmative action, които поставиха афроамериканското население в Съединените щати, както и редица други малцинства в страната, в сравнително привилегировано положение от гледна точка на възможността да имат достъп до училища и университети, да бъдат наемани на работа и по този начин да компенсират своето относително историческо изоставане, включително и по причина робството, което е държало афроамериканската общност в продължение на дълги периоди от историята в подчинено и на практика обезправено положение. Да. Не можем да отречем, че като факт убийството на Джордж Флойд предизвика протести. Имаше примери също обаче за изкривена политическа коректност. Обвинения в бяла суперсамизъм, понякога твърде воинстващи. Може ли да се върне Америка в нормален модус и какво да очакваме от следващата администрация в тази посока? Връщането на Америка в така наречения от вас нормален модус ще стане трудно и няма да стане бързо, ако се случи. Просто защото в Америка имаме феномен на много голяма културна поляризация между либерално-прогресистското, стигнало вече до крайно левичарско в някои отношения обществено мнение, и другата половина на страната, която е консервативна, традиционалистка, части от нея свързана с определени протестантски деноминации, които също така са консервативни и защитават определени консервативни ценности на обикновените американци. Струва ми се, че точно този културен конфликт е в основата на проблемите, които в момента има Америка. Защото, пак повтарям, расови предразсъдъци, расова дискриминация на всекидневна обществена основа в отношенията между хора, между групи и така нататък е възможна. Но като системен феномен, според мен, тя е много трудно да бъде засечена. Включително в случая с Джордж Флойд, който, разбира се, бе убит по един отвратителен начин от белия полицай, който осъществил това убийство. Но едва ли можем да търсим преки институционални отговорности в голям мащаб следствие на това убийство, просто защото на практика всички статистики показват, че прецедентите на насилие над афроамериканци от страна на полицията съществуват. Те никога не са били отричани, но не са в драматично по-висока пропорция от актовете на полицейско насилие спрямо други групи, както етнически, така и расови в американското общество. От тази гледна точка, според мен, както ми много често се случва в политическия процес на Съединените щати, едно подобно убийство, което е достойно за съжаление, се явява като пусков изстрел за расови вълнения, а които расови вълнения на няколко десетилетия се случват и те обозначават факта, че въпреки последователните програми за расова интеграция, които са прилагани, така наречената позитивна дискриминация, affirmative action и така нататък, все още една съществена част, специално от афроамериканската общност, живее в гета, живее на много в низините на американското общество и процесът на нейната интеграция доста се забавя. Да, очевидно има много работа и в социалните системи да бъде свършена, за да се промени всичко това. Благодаря за вашия коментар и до нови срещи. Как се отразяват новите условия за търговия с Европейския съюз след Брексит? Още в края на първия месец равносметката е мрачна. Силен спад на износа и скок в цените на вносните стоки. Много спедитори в британските пристанища сравняват граничните проверки с икономически санкции, които страната сама си е наложила. Вижте повече от Фания Ронова.
Раздялата след близо половин век членство в такава общност неизбежно носи сътресение. В област като превоза на стоки между Европейския съюз и Великобритания, промените се стовариха внезапно и като лавина. В началото на януари британските власти публикуваха в интернет обемисто, обновяващо се ръководство за превозвачи, достъпно и на български език. Правилата още се съгласуват, но няма шанс да отпаднат митническите и здравни проверки, попълването на митнически декларации и куп други документи. Експертът по логистика Джон Суолоу не изглежда оптимист за бъдещето. Странно е, сякаш се връщаме във времето. Разпечатват се купища хартия. Все едно колко компютърни системи имаш. Това е връщане назад. Британският премиер Борис Джонсън уверяваше, че търговията ще стане по-гъвкава, ако се отхвърлят оковите на европейската бюрокрация. Но напускането на единния пазар и митническия съюз донесе проверки на британските стоки, за да имат безмитен достъп до пазара на Европейския съюз и затрудни вноса от континента. До сега фирмата на Swallow е придвижвала около 10 000 камиона със стоки годишно с баланс между вноса и износа. През януари износът почти е изчезнал, а цената на вносните стоки е скочила. В тази ситуация идват нови промени. Вече променяме веригите за снабдяване. Виждате корабите, които пристигат от Ирландия. Мнозина ще изоставят Дувър. Според експерти, сделките с други държави няма скоро да компенсират търговията с Евросъюза, а пътуването на европейските превозвачи отвъд Ла-Манша вече е сложно и несигурно. Много неща зависят от реакцията на европейските превозвачи. Не виждам защо ще искат да идват тук и да понасят това. Времето е пари и те не могат да рискуват да попаднат в тази каша. Джон Суолоу споделя, че докато разяснява на клиентите си сложните промени, понякога се пита какво се печели от тях. И добавя, не мога да разбера защо си причинихме това. Актрисата Еван Рейчел Уд обвини публично легендарния изпълнител Мерлин Менсън в системен тормоз и сексуално насилие. В профила си в Инстаграм Уд написа, че музикантът ти е ухажвал от тинейджърските й години, а след това системно издевателствана от нея. По думите й, тя е била манипулирана и подчинявана с години. Актрисата добава, че не желае повече да живее в страх, иска да предпази и други от този опасен мъж. Ужасяващо изкривяване на реалността, това написа в отговор на обвиненията Мерлин Менсън. Интимните ми отношения винаги са били съгласувани с партньори, които са ми близки по дух, добави още певецът. В Твитър от музикалната компания Loma Vista Recordings, която издаде последните няколко албума на Менсън, написаха, че прекратяват отношенията си с него и спират да представят последния му албум. Малко след поста на Еван Рейчел Уд, още 4 жени обвиниха Мерлин Менсън в насилие и сексуално посегателство. Това беше и всичко за днес. Очаквайте ни и утре. Гледайте ни също във Facebook, на страницата на БНТ. Сега останете с България в 60 минути.